Така, темата ни през този час е изборите, които правим всеки ден. Дори бих казал, че през този час също ще имаме избори. Защото това, което го чуем, може да се съгласим, а може да не се съгласим. Защото имаме право на избор. Бог ни е дал правото да избираме. Да имаме така, както се казва, свободна воля. И в такъв смисъл бих искал да кажа, че има свобода, която води към робство. И има робство, което води към свобода. Тази свобода, която води към робство, е онази свободия, най-както се още се нарича, която човек си мисля, че е свободен, че може всичко, но в крайен краища отива постепенно към едно робство. Сещам се за блудния син, който искаше такава свобода, и знаем до къде стигна. Докато, примерно, Моисей е наречен раб Божий. Така, например, в Исус Навин 1 глава 1 стих се казва за него. Когато Божий раб Моисей почина, но знаем къде е Моисей. Моисей е зет на небето. Той беше раб Божий, но сега се радва на свобода, на която ние все още не се радваме. Така в нашето библейско изследване, първият стих, който ще отворим, се намира в Второзаконие 30 глава от 11 стих надолу ще четем. Понеже тая заповед, която днес ти заповядвам, не е много мъчна за тебе, нито е далеч. Не е на небето да кажеш, кой ще се възкачи за нас на небесата да ни я донесе, за да я чуем и да я изпълняваме. Нито е оттатък морето, та да кажеш, кой ще премине морето за нас, за да ни я донесе, за да я чуем и да я изпълняваме. Но думата е много близо пред тебе, в устата ти и в сърцето ти, за да я изпълняваш. Ето днес положих пред тебе живота и доброто, смъртта и злото. Като те заповядвам днес да любиш Господа твой Бог, да ходиш в Неговите пътища и да пазиш заповедите Му, повеленията Му и съдбите Му, за да живееш и да се умножиш и да те благослови Господ твой Бог в земята, в която влизаш, за да я завладееш. Но ако се отвърне сърцето ти, та да не слушаш, но се заблудиш, та се кланеш на други богове и им служиш, аз ви заявявам днес, че непременно ще загинете, няма да се продължат дните ви на земята, към която преминавате през Йордан, за да влезете и да я притежавате. Днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклетията. Затова изберете живота, за да живееш ти и потомството ти. Избери да любиш Господа, твой Бог, да слушаш гласа Му и да бъдеш привързан Нему, защото това е живота ти и дължината на дните ти, за да живееш на земята, за която Господ се е клел на бащите ти, на Аврама, Исака и Якова, че ще я ми даде. Това беше последния 20 стих на Второзаконие 30 глава. И така, връзка с темата, тук може би чухте и ключови думи. Бог ни казва: избери да любиш Господа твоя Бог и да слушаш гласа Му. Да бъдеш привързан Нему. Това е нещо, което ние може да го изберем, а може да не го изберем. Още друго място в Библията, където се говори по този въпрос, това е книгата Исус Навин, 24 глава, където Исус Навин каза: изберете днес на кого искате да служите, но аз и моят дом ще служим на Господа. Всеки ден ние правим избори.
понеже имаме свободна воля. Но нека да си дадем въпроса, доколко е свободна свободната ни воля? Има една мисъл, която казва, човек е свободен да избира каквото си иска. Но не е свободен да избере последствията от своя избор. И нека дадем пример. Ако в един студен зимен ден аз тръгна на разходка, така как съм облечен днес, свободен съм да избирам. Дали ще мога да избегна последствията от моя избор? Естествено, от последствия ще бъде простуда. Или трябва да съм много-много закален. Псалом 119. И там от 30 до 40 стих ще прочетем. Пътят на истината избрах. Твоите съдби поставих пред себе си. Прилепих се към Твоите свидетелства. Господи, да не ме посрамиш. Ще тичам по пътя на Твоите заповеди, когато разшириш сърцето ми. Господи, научи ме на пътя на Твоите повеления и аз ще го пазя до край. Вразуми ме и ще държа закона Ти. Да, ще го пазя от все сърце. Управи ме в пътя на Твоите заповеди, защото в него се наслаждавам. Приклони сърцето ми към Твоите свидетелства, а не към сребролюбие. Отвърни очите ми да не гледат суета и съживи ме в пътищата си. Потвърди словото си към слугата си, което ще ме води към страх от Тебе. Отвърни от мене укора, от който се боя, защото Твоите съдби са добри. Ето, купнея за Твоите правила. Съживи ме чрез правдата си. Да, псалмистът също разбира това. И той казва, пътя на истината избрах. Нека да разгледаме примера на Исус. Пример, който той ни даде. Когато беше в пустинята, когато направи онзи дълъг пост, 40 дена. И след това неговата среща с Сатана. Три изкушения, на които Сатана го подложи. Какво беше първото? Ако си Божий син, кажи на тези камъни да станат на хлябове. Това беше изкушението, свързано с апетита. Нали? Първо, ако си, ти сигурен ли си? Я да проверим. След това заведе го на крилото на храма и му показа, ако си Божий син, скочи. Подтиквали към самонадеяност. Много често Сатана има успех, когато не изкушава нас, но при Исуса нямаше. И другото изкушение, какво беше? Показа му славата на целия свят. Една голяма презентация, едно голямо шоу. Целият свят в неговата слава. И какво му каза? Всичко това ще ти дам. Много лесно. С едно условие, с дребни букви. Ако паднеш и ме се поклониш. Успя ли Сатана при Исус? Не успя. Нека да отворим на Матей 4 глава и там да обърне внимание написаното в 11 стих. Тогава дяволът го остави и ето ангелите дойдоха и му прислужваха. Да, Исус издържа победа. А как е при нас? При първата човешка двойка Адам и Ева какво се случи? Къде попаднаха? С апетита. Забърненото дърво. Това е все едно да отидеш в, както наскоро имахме избори в нашата държава, отиваш в избирателната урна и казваш гласувам за
за този, който си избереш. По този начин те се очи гласуваха за Сатана. Бог им казва да не правите това, Сатана им казва това направете. И те послушаха Сатана. И по подобен начин ние всеки ден си правим нашите избори. Всеки ден ние гласуваме. Даже може да се каже всеки час. И нека дам един така елементарен пример, който може да бъде оспорван. Даже това е моя лична опитност. Аз преди много обичам да се похапвам вафлички. Говоря за тези класическите, които се ги има така в всеки магазин. И чух една лекция за хидрогенираните мазнини. Това са мазнини, които ги няма в природата, те са преработени от хората. И нещата, сладкишите, изобщо вафличките, шоколадите, които са направени с тях, са такива, че са трайни, не се развалят. Но тези хидрогенирани мазнини, когато падна в човешкото тяло, тялото се чуди какво да ги прави. То не може да се освободи от тях. Иначе имах такъв навик, особено така по време на работа. Работа беше свързана с ходене, движение. Мина покрай някой магазин, купя се на вафличка. След това разбрах, че има още така нещо недобро в това, не в самата вафличка, в ефект наречен хранене между храненето. Също е недобро. И тогава се случваше, когато се отказах от вафличките, така някои добри баби ме черпиха с такива вафлички по време на работа. И аз тогава правих следното нещо. Поглеждам вафличката, поглеждам съставките, казвам, не ми харесва. И я хвърлям в коша. После жена ми казва, защо не я донесе вкъщи? На место вафличка, примерно, бихме могли да се изберем някакъв плод. Има какво. И някой ще каже, ама сега това е просто прекалено, сега за някаква вафличка. Нека това примера с вафличката е да сложи вафличка в скоби, нали, както има бисквитки в скоби. Нали, тези, които се използват на таблетите, на компютрите, нали, казват, тези бисквитки не са ядливи, може ли да събираме бисквитки? Всеки си има своята вафличка. Нещо, което така знае, че не е особено добро, но е сладникаво, приятно, но с недобри последствия. Нека дадем някои примери за такива вафлички. Примерно, сутрин рано, когато се събудя, мога да се прочи нещо от Библията или утрено бдение, някакво четиво духовно или да се извадя телефона и там има клипчета, Фейсбук, интересни неща или да седна пред компютъра, или да седна пред телевизора и какво се случва? Някой ще каже, добре, какво лошо има в това? Нека да погледнем, както се казва, зад завесата. Изборът, който правим. Когато аз сутрин, на место да се отворя Библията, примерно се отварям телефона и там не чета Библията, защото на телефона също може да има Библия, но се чета нещо друго или се разглежда нещо друго, което е така леко за възприемане, както вафличките, сладникаво, приятно. Тогава какво ще кажат сатанинските ангели, на Божите ангели? Какъв избор правим? Те ще кажат, виждате ли, той е избра това, което ние му предлагаме. Той не избра да чете Библията. Сега, моля ви се, вие, Божите ангели, се отдръпнете от този човек. Ние ще продължим през този ден да му влияем. Това е радост за Сатана и Божите ангели биват натъжени. Бог бива натъжен. Ние си правим избор. А какво четаме току-що за Исус? Той беше изкушен, излезна победител и тогава дяволът го остави. Както ще има в Яков, 4 глава, 7 стих. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола, и той ще бяга от вас. От тук нататък ще прочетем и някои свидетелства от духът на пророчество, връзка с темата, която разглеждаме.
И понеже казахме, че апетита е първото изкушение, в което човека беше провален, падна, беше победен от Сатана, и точно там пък това беше първото изкушение, в което Исус победи. Затова от книгата «Диета и храна», 95-та точка, подред, ако някой иска да се записва, под заглавието е «Въздържанието в помощ на самоконтрола върху морала». Храната ви не е проста. Сестра Вайс се обръща към конкретни хора, а някой може да се го спреме лично за себе си. Храната ви не е проста и няма здравословни качества, произвеждащи най-доброкачествената кръв. Замърсената кръв със сигурност ще замъгли моралните и интелектуалните сили и ще възбуди и засили най-долните страсти на естеството ви. Между другото, спомням се тук, че при време четахме една тема, която се казва: има едни хора, които, знаете ли, водят здравословен начин на живот. Не пият, не пушат, хранят се здравословно. И въпросът, който беше заден отдолу: знаете ли кои са тези хора? Членовете на църквата на Сатана. Те спазват същите здравни правила. Защо? За да могат по-добре да се покланят на техния Бог. Така че това си е принцип. Храната как влияе на ума? И затова някои казват: защо предпочитам да ям моркови банани? За да имам свеж ум, ясен мозък. Така че връзката ми с Бога да бъде наистина ефективна. Никой от вас не трябва да си позволява възбуждаща диета, защото тя ощетява физическото здраве, благоуспяването на вашите души и на душите на децата ви. Поставяйте на трапезите си храни, които натоварват храносмилателните органи, възбуждат животинските страсти и отслабват моралните и интелектуалните способности. Мазната храна и месото не са полезни. Ще прекъсна тук за момент. Сега в ума ми сплува един случай, който така преди години беше ми разказан. Една сестра чула други две сестри, които си говорят така, движение. В една църква в този момент имало здравна лекция. Те си имали друго мероприятие. Едната пита другата: в момента какво има там вътре? А другата казва: ами, еди, коя си докторка, има здравна лекция. А другата отговорила: и какво? Не дава да едем, нали? Тя предварително така се досеща за съдържанието на здравната лекция. Всъщност никой не ни ограничава. Това е наш избор. Умолявам ви в Христовото име да поставите ред в домовете и в сърцата си. Нека небесната истина ви издигне и освети в душа, тяло и дух. Въздържайте се от плътски страсти, които воюват против душата. Братко Ге, твой начин на хранене води до засилване на най-срамни страсти. Ти не контролираш тялото си според отговорността да се усъвършенстваш в святост със страх от Бога. Трябва да практикуваш въздържаност в храненето, преди да станеш търпелив човек. Как храната влияе върху нашия морал? Следващо свидетелство пак от книгата «Диета и храна», 96-то. Светът не трябва да бъде критерий за нас. Модно е апетитът да се задоволява с деликатесни храни и неестествени възбуждащи средства, като по този начин се засилват животинските склонности и се осъкътяват растежа и усъвършенствата на моралните способности. На Адамовите синове и дъщери не е дадено обещание, че ще могат да станат победители в християнското воинстване, ако не практикуват въздържание във всичко. Всяко нещо, дори с полезните неща, ако не сме въздържани, ще ни повлияят зле. Ако правят това, няма да воюват, сякаш бият въздуха. Ако християните подчиняват тялото и поставят апетита и страстите си под контрола на просветена съвест, чувствайки се задължени към Бога и към ближните си да спазват законите, управляващи здравето и живота, ще бъдат благословени с физическа и умствена енергия. Те ще имат моралната сила
да се включват в войната против Сатана и в името на този, който победи апетита заради тях, ще могат да станат повече от победители. В тази война могат да се включат всички желаещи. Ето отново, Бог ни казва, избери. Всички желаещи могат да се включат. И тези, които войниците, които се обучават на военни умения, те трябва да преминат през определени трудности, изпитания. Помня си, когато бях войник, особено първите 40 дена, бяхме подложени на голямо натоварване. Но това беше една подготовка. Но в случая ни се казва, в тази война могат да се включат всички желаещи. При Бог всичко е доброволно. И още един кратък цитат пак от същата книга. Ще бъдат ли предупредени хората? Ще се хранят ли светлината или ще станат роби на апетита и долните страсти? Христос ни предлага да постигнем нещо много по-възвишено от яденето, пиенето и обличането. С тях се стига до такива крайности, че се превръщат в престъпление и са измежду големите грехове на последните дни. Те са и знамение за скорошното Христово пришествие. Времето, парите и силите, принадлежащи на Господа, но поверени ни от Него, се пропиляват в безсмислени излишъци, в облекло и в съвършено задоволяване на извратен апетит, който намалява силите и води до страдания и упадък. Невъзможно е да отдадем телата си като жива жертва на Бога, когато те са похабени и болни от греховни прищевки. Каква трябваше да бъде жертвата, която се пренася на Бог? Без недостатък. А нас не се казва ние да предем телата си като жертва жива. Но ако телата ни са съзнателно направени болнави от нас, ако ние сме си виновни, тогава какво да кажем? И тук в този цитат съм се подчертал. Времето, парите и силите. Бог очаква това от нас и Сатана желая да украде това от нас. Да украде времето ни, да украде парите ни и силите ни. И ние избираме на кого да ги отдадем. Христос победи, като устоя на апетита. И на друго място ни се казва, че този, който успее да победи апетита си, ще има сила да победи и всяко друго изкушение. Бог ще му даде. Но този, който пропада в апетита, него е ум вече замъглен, кръвта му е замърсена и той не може да постига по-нататък победи. Друг цитат от книгата «Живота на Исус» и там от 31 глава «Планинската проповед». Ако окото ти е здраво, цялото ти тяло ще бъде осветено. А тук знаем, че се говори за окото на вярата. Но ако окото ти е болнаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. Душевна чистота и твърдост в решенията са условията за получаване на светлина от Бога. Този, който желая да познае истината, трябва да бъде готов да приеме всичко, което тя разкрива. Той не може да прави компромиса с заблудите, да бъдеш колеблив и половинчат в придържането към истината, означава да избереш тъмната на заблудата и сатанинската измама. Или както ни каза Исус, думата ви да бъде да, да, не, не. Всичко останало е от лукавия, да, от дявола. Има една такава мисъл, която от преди години съм ме запомнил, бях е чел някъде. Какво означава да си колеблив? Тази мисъл звучеше приблизително така. Бих искал да се разходи в гората, но някак си не ми се ще. Искаме да сме християни, но същевременно така е това, което ни предлага Сатана, и то не е за изпускане. Четем по-надолу. Светският живот и неизменните принципи на правдата не могат да се слеят плавно, подобно на цветовете на дъгата. Между тях е прекарана широка, ясна линия, очертана от вечния Бог. Приликата с Христос
е толкова различна от приликата със Сатана, колкото е различен слънчевият ден от нощната тъмнина. Тоест между Христос и Сатана няма никакво съгласие. Само тези, които живеят живота на Христос, са Негови съработници. Ако един единствен грях бъде съхранен в душата или един лош навик остане в живота, цялото естество се омърсява. Човекът става инструмент на неправдата. Всички, които са избрали службата на Бога, трябва да се оставят на Неговите грижи. Както ни се казва, възложи на Господа това, което ти е възложил, и Той ще ти подпре. Никога няма да допусне да се поклати праведния. Следващия цитат, който ще прочетем, е от малката книга Пътят към Христа. Когато говорим за избор, за избиране, и там е в главата посвещение. Мнозина питат, как мога да предам себе си на Бога? Ти желаеш да му дадеш себе си, но моралната сила е твърде слаба, понеже робуваш на съмнението и си управлявам от навиците на греховния си живот. Твоите обещания и решения са като пясъчни въжета. Не можеш да контролираш нито мислите си, нито подбудите си, нито чувствата си. Съзнанието за нарушените обещания и престъпените клетви разколебава доверието в собствената ти искреност и те кара да смяташ, че Бог няма да те приеме. Но не бива да се отчаиваш. Това, което трябва да разбереш, е истинската мощ на волята. Тя е управляваща сила в живота на човека. Силата, която взема решение или прави избор. Всичко зависи от правилното й действие. Бог е дал на хората силата да избират. Това да избираш е сила. И Бог ни е дал тази сила. Тяхно право е да упражняват тази сила. Ти не можеш да промениш сърцето си. Не можеш със свои сили да заобичаш Бога. Но можеш да избереш да му служиш. Ето го мястото на избора. Ти можеш да му отдадеш волята си. Тогава той ще действа в тебе и да желаеш и да вършиш необходимото според неговата добра воля. Така цялото ти естество ще бъде доведено под контрола на Христовия дух. Чувствата и привързаността ти ще бъдат съсредоточени върху Него. Мислите ти ще бъдат в хармония с Него. Желанието ти за доброта и святост е правилно, доколкото го има. Но ако спреш от тук, няма да ти ползва нищо. Мнозина ще бъдат завинаги погубени, макар че се надяват и желаят да станат християни. Те никога не достигат до онази точка, когато тяхната воля е вече подчинена на Бога. Не избират сега да станат християни. Ето е избирателната урна. Ние всеки ден си правим този избор. Кого да зарадваме? И всъщност, угаждайки на себе си, ние мислиме, че угаждаме на себе си. А възможно, когато човек угажда на себе си, нанася най-голямата вреда на себе си. И когато угаждаш на Бог, ти всъщност угаждаш на себе си. Ти много повече мислиш за своето бъдеще. Казваме се, че има такива християни, които никога не избират сега, днес. Изберете днес на кого искате да служите. Чрез правилното упражняване на волята в живота ти може да настъпи цялостна промяна. Чрез подчиняване на твоята воля на Христос, ти се свързваш с силата, която стои над всички началства и власти. Ще ти се даде сила отгоре, за да устоиш и да останеш твърд. И така, чрез постоянно предаване на Бога, ще си в състояние да водиш новия живот. Живота на вярата. И завършвам с едно не особено дълго утрено бдение, което може би сме го чели от книжката Поглед нагоре. Той е от 27 ноември. И част от него, няма да отчетем цялото. Озаглавено е Търсете Господа. И тук сестра Вайца обръща се конкретно до млад адвентист от Австралия. Мой скъпи приятелю,
Изпитвам към тебе такава обич и интерес, каквито изпитва майката, купнеща да помогне на своето дете. Ще ми позволиш ли да бъда твой приятел? С радост бих ти помогнала да се укрепиш и да станеш един почтен и достоен мъж, на когото може да се разчита. Ти се нуждаеш от приятел, който да ти помага всякога. Затова ще ти посоча Исус като твой приятел и помощник. Не питам колко си се откъснал от Бога във времето, когато си бил изкушаван. Не се стремя да разкривам това, което е ставало в миналото с теб. Но някои неща, които ми се откриха за теб в твоя минал живот, ме карат да изпитвам силното желание да те предпазя от средата, която в никакъв случай няма да ти помогне. Нито ще ти облагороди, но напротив, ще ти повлече надолу. Сестра, тук в случай му дава конкретно съвет в средата, в която е бил. Приятелите, ние в днешното време в каква среда обитаваме? Даже в времето на COVID-19 се стоим в къщи и пак имаме много приятели. Чрез Фейсбук, чрез медиите, чрез телефона. Твоята лична безопасност е в избора ти да тръгнеш във вярната посока. Аз не мога да направя този избор вместо теб. Ако можех, със радост ще да го сторя. Ти дълго си странил от Христа, но въпреки това ти е била дадена голяма благодат, защото си имал светлина и възможност да познаеш какво представлява истината. От тебе зависи дали ще избереш да служиш на Сатана или на този, който даде живота си за теб. В дните на раната си младост ти си постъпвал според гласа на съвестта си, но не си избирал подходящи за тебе другари. А като си се предавал на собствената си воля и желание, си навлякал върху себе си само опасности и страдания. Белезите от тях ти ще носиш през целия си живот. Ние сме свободни да изберем каквото си искаме, но не може да избегнем последствията от своя избор. Така че е много важно всеки ден какво си избираме. И ако до днес, до сега сме правили погрешни избори и осъзнаваме, че правим такива погрешни избори, то от днес Словото Божие ни казва: покай се, иди си и не съгрешавай вече. Прави правен избор. От нас зависи кого ще изберем. И още малко от това писмо. Ако в отговор на многото отправени до небето молитви за теб, ангелът Господен не се бе намесвал, за да те предпази в опасностите, животът ти щеше да свърши още тогава. Но Господ е казал: ще го пощадя, за да го изпитам пак. Бог ни дава нов шанс, нови възможности. Понякога се заблуждаваме дълбоко, но ако видим и изповядаме грешките си, Бог е праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Нашите успехи не бива да ни обесърчават. Напротив, трябва да бъдат превръщани в победи. Твое право е да избереш днес кому да служиш. Ако свържеш себе си с Бога и се обърнеш към Него съвършенно, Той ще приеме своя блуден син. Днес аз те моля да вземеш решение в полза на вечността. Нека никой не те заблуждава. Никой не може да плати откуп за душата ти. Исус вече е сторил това. Нима ще останеш безразличен към такава любов. Пак ще кажа: ела, Исус те зове заедно с цялото небе. Ела. Мисля, че тази мисъл е подходяща за едно добро заключение на нашия час. Бог ни зове, Бог ни кани. Нека наистина всеки ден да правим добри избор, който лично Бог е готов да ни посъветва. Псалом 25, 12 стих. Бои ли се човек от Господа, него той ще настави кой път да избере. Нека наистина да следваме това, което Бог е избрал за нас. Амин.